Добре дошли отново в канала ми. Аз съм Димитър Ангелов и днес ще ви покажа как да си направите безплатен и работещ QR код. Съществуват различни начини за да си направите QR код. Някои от тях са платени, други са безплатни. Сега ще ви покажа кой е най-лесният и работещ начин. Отваряме любимият ни браузър Google Chrome. Отваряме, например, YouTube. Отиваме на страницата на нашия канал, на нашия профил. Здравейте, аз съм Димитър Ангелов. Отиваме на трите точки, натискаме Save and Share, Create QR Code. Натискаме и готово. Ето го нашият готов QR код. От тук може да го свалим, може да копираме линка към него. Натискаме да го свалим, отваряме го и вече сме готови да го използваме където ни е удобно. Може да свържете QR кода към всеки един линк. Той може да води към Facebook профилът ви, към YouTube каналът ви или към всеки един друг сайт. Всеки един съвременен телефон може да сканира QR код, дори и Android. Отваряте камерата, насочвате към QR кода и готово. Информацията, която е криптирана в него, ще ви заведе на правилното място. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала, харесайте го и го споделете, за да достигне до повече хора. Чао и до следващия път!